И отново на път с Сузукито. Караме по магистралата с максимално позволената скорост. Хубаво небе, облаци и 14 градуса в днескашния почивен ден. Няма много коли на магистралата. Здравейте, манячета! На къде сме се запътили? Сега тук пак ще трябва да ми асистират. Осмарски, не османски, осмарски скални манастири, които се намират на 100 км от Варна. Или така? Така че това е една бърза забежка от Варна, когато имаш няколко часа за разходка или за един ден, да не се щупиш от много от път, пък сравнително близо да е. Хубави ли са тези манастири? Струва ли си да ходим или да обръщам? Вот такова. Ще ги видим, останете до края на видеото, за да видите къде ще отидем. Жената току-що си разсипа всичките солети. Опа! И омаскари колата. Най-болеше обаче, когато имаше шоколади на тряскане тук в този джоб долу, дето е. Е тук на вратата, който е. Шоколади в Гърция на Левкада и то на тъж жига ги забравихме там. Само отваряш вратата и гледаш как през новата ти количка, шоколади, която все още изплащаш, тече течен шоколад, фонтан, капи на капки по земята. Страхотно усещане да го видиш как между пластмасата и метала се... Се пронизват капки, изключително задушевно чувство. Наистина няма как да не се изкепиш на това нещо. И почистването му е страхотно. Сигурен съм, че все още има не достатъчно разтопен шоколад някъде вътре във вратите. Някой ден някой като отваря вратите ще го намери и ще си хапне. Със сигурност ще е годен, да. Да, запътили сме се, както ви казах. Днеска има и малко вятър, усещам ветреца как духа. И ни прави съпротивление, дига ни разхода, жената събира солети, които липсват. Тя така реши да си ги остави настрани и те е върт, се си поганала. Селото е Осмар, да. Еми, той има лойка, като са осмарски. Ще я дигнем 200. Не иска. И слънцето изпече насам, в тази част навътре е по-хубаво времето, колкото във Варна. И хубавите готини облаци продължават. Почти прекосихме магистралата. Колко километра още ни остават? Никой не знае. Днес е доста ветровито и ще ви споделя един недостатък на леките автомобили. Не стига, че е леко Сузукито, тежи колкото малка лека кола. Ами на всичкото отгоре и когато е и вдигната, вятъра тогава не е твой приятел. За да се бориш с високата скорост и вятъра, ти трябва по-солидна и по-ниска кола, за да може да пориш вятъра без толкова да те клати, защото колкото по-голямо и леко ти е купето, толкова ветровете, особено ако излезеш на, така през полето, минава магистралата и е по-отворена част, много често може да се получи едно заклащане вътре в купето, с 140-150 и нагоре и усещаш една несигурност вътре в купето, сякаш всеки момент ще ти поднесе. Тя е малко измамна, тъй като тя колата е стабилна достатъчно, но просто ето това размятане като лайнян вестник, както обичаме да се базикаме с жената. Това именно размятане всъщност е нещо, което наистина е проблем на леките автомобили и на леките СУВ-ове. Друго е ако си 2 тона хикспетица, съвсем друго е ако си в такава лека кола. Но всяко нещо си има и плюсове и минуси и това е един от минусите, който отчитам на този лек СУВ. И тук ще излезем за град Шумен. Вземете го. Оберете колчета с изхода. И града Шумен се открива пред нас с готиния паметник ето там горе, на който сме ходили неведнъж. Много яко място. И града осветен частично от слънцето. След 500 метра вземете изхода надясно. След 500 метра сме надясно. Ето тук е разклона за Ришкия проход. Пропускаме го и караме към Хам. Хамкрум. Някой май за Шумка си мисли. Искаш да изправя ръвам наред? Вече сме в село Ханкрум и отиваме към село Осмар, на още 5 км от тук. Вече сме в селото. Ето спряхме на селския магазин. Винаги е яко да посетиш селския хранителен магазин. Има някакъв чар в това. Има яко центърче, много готини гледки, хълмчета наоколо. Айде да си напазарим нещо от селския маркет. На село с кафе от селската машина
и селски вафли. Малките яки неща. Место на скални манастири и насам. От центъра на селото продължаваме напред. Пътя догоре е кофти, до някъде ще стигнем, защото после много драки и много ще надерем колата. И ето тук паркирахме на края на селото, където пътя се е превръщал в такъв, но има много драки, а не искаме да надерем хубавата боичка на нашото червено Сузуки. Дача е стигнала до тук. И стигнахме табелата за скалния манастир. Ето по тази пътечка нагоре, където пише, че могат да ни ударят камъни по главата. Камъните падат. Има беседка. Тук малко ще релаксираме преди да хванем на горнището. Около 3 км е пътя. Гюлето на Крали Марко. Крали Марко да не го е затиснал гюлето. Нали знаете на игрите, как в гората стреляш и накрая намираш ей такива health чекпоинти, дето си отваряш вътре, уп, взимаш или биш инжекция и кокера е готов да се качва по стълбата. Ето вижте каква стълба ни очаква нагоре. Отвесна направо. И вътре е скалния манастир, откъдето ще погледнем гледката. И гледката от дупката на манастира, пещерата, която наричаме манастир, е страхотна. Те с монаси се с гледка са си я правили. Тарикати са си били, а? Се очите надалече. Какво ехо има? И ето го и манастира. Сега камерата ще се обърка тотално. Но ето го. Опа, без зум. Кокера и той е в манастира. Ето го новият ни дом. Не е го за месец. Харесва ли ти? Има си частна църква вътре. О, този звук. Този как дрънчи, дай да тестваме и него. Изгонихме духове. Дън! Втори рунд. И другата удая. Ето го скалния феномен пред нас. Окото. Страхотно място. Сега ще погледнем и гледката, но тук е много удобно за снимки. Малко за похапване нещо намерихме. Скалния феномен открихме, че прилича на око, на глава на човек или някакво създание. Око. И надолу имаме нос, тук е изявен. Виждате ли го? Странично погледнат. В профил. И така, манячета, току-що слязахме, може би около 1 час, около 3 км, както ви казах. Е пътя спокойно ходене. Отново сме при Сюзан, при Сузуки Витара 1.4 Turbo и се връщаме обратно. А вие не забравяйте да се запишете за канала, да ударите едно лайкче. Начините за подкрепа на канала може да ги видите отдолу. Ако имате яка кола, пишете ми на имейла, който също е отдолу, за да я снимаме, да я покажем и да покараме заедно. И не забравяйте да се абонирате, да ударите камбаната, да ритнете камбаната, за да може да бъдете нотифицирани на вашия телефон отгоре или където си, на което устройство гледате, че имаме ново видео. С вас ще се видим в следващото видео. Чао, манячета!